Мислите ли, че разбирате женското желание? Бъдете внимателни. Най-честата грешка на мъжете е да мислят, че предвидимостта е равна на сигурност. Но е точно обратното. Непредсказуемост е това, което кара сърцето й да препуска. Когато станете мъжът, който тя не може да дешифрира, твърд, внимателен и провокативен, играта се променя. И днес ще ви покажа как да овладеете това изкуство, без да губите своя контрол и инициатива. Забелязали ли сте някога, че има мъже, които дори не трябва да се стараят толкова много, и все пак жените изглежда гравитация около тях? Не е късмет, а умствена игра. Тайната е да овладеете непредсказуемост, да имаш контрол и инициатива, знаейки колко далеч да стигнем и кога да се отдръпнем с класа. Ако искате да разберете какво наистина събужда женско желание, остани до края, защото днес ще ти покажа 7 неща, които жените обичат, но само малко мъже правят. Това са прости, но мощни нагласи, които се комбинират активно слушане, граници и самооценка и неустоима нотка мистерия. Тук няма да ви уча на евтини трикове. Ще ти покажа как да бъдеш мъжът, когото тя уважава, желае и помни, дори след като си отидеш. Затова се абонирайте за канала, активирайте камбаната и подгответе почвата, защото играта ще се промени от днес. Забелязали ли сте някога, че има мъже, които дори не трябва да правят много, а въпреки това жените сякаш са привлечени от тях, сякаш от някакъв невидим магнетизъм? Не е късмет, а присъствие. Това е да знаеш как да играеш с непредсказуемост, овладейте контрол и инициатива и разберете докъде е мистерията, която подхранва женско желание. Докато повечето хора се опитват да бъдат предсказуеми, за да изглеждат в безопасност, един истински ценен мъж разбира, че неочакваното е това, което предизвиква любопитство, желание и емоция. По-малко говори, повече наблюдава. Той използва активно слушане като оръжие, той забелязва какво казва тя и особено какво не казва. Той е човекът, когото тя се опитва да дешифрира, но никога не успява. Днес ще ви покажа 7 неща, които жените обичат, но малко мъже всъщност правят. Това са прости, но интензивни жестове, които съчетават уважение, присъствие и смелост. Всеки от тях активира умствени и емоционални задействания, които я карат да се чувства жива и да те вижда като мъж, различен от всеки друг. Тук няма евтини трикове или игри. Става въпрос за разбирането как наистина работи привличането. Става въпрос за това да знаете как да цените себе си, да се утвърждавате. Граници продължавай да поддържаш огъня с всеки жест, всеки поглед, всяка дума. Така че абонирайте се за канала, активирайте камбаната и се пригответе, защото това, което ще ви разкрия днес, може да промени начина, по който се свързвате с жените завинаги. Коментирайте тук. Готов съм да бъда мъжът, когото тя никога не забравя. А непредсказуемост, това е подправката на желанието. Когато всичко в нея вече знае какво ще се случи, интересът се изпарява. Женското желание се ражда от съмнение, любопитство, онова чувство, какво ще прави сега. Мъжът, който владее изкуството на неочакваното, няма нужда да гони. Той я кара да дойде при него, воден от чиста интрига. Да бъдеш непредсказуем не означава да се правиш на луд, а да знаеш как да промениш темпото в точния момент. Това е, когато тя очаква директен отговор, а вие му отвръщате с твърд поглед и мълчалива усмивка. Това е, когато тя мисли, че ще настояваш, но ти се сбогуваш спокойно, оставяйки въздуха зареден с мистерия. Това е контрол и инициатива в най-чистата й форма. Вие управлявате играта, без да се налага да доказвате нищо. Предсказуемият мъж е удобен, но комфортът не предизвиква огън. Една жена иска да почувства нещо. Искате да се чувствате така, сякаш сте пред някой, който нарушава правилата, но въпреки това знае какво прави. Този контраст между спокойствие и провокация е това, което кара сърцето й да бие, а активно слушане е в основата на всичко. Когато наистина се вслушвате, разбирате какво чувства тя. И тук се проявява силата на изненадата. Вие отговаряте на това, което тя дори не осъзнава, че е разкрила. Фраза, жест, поглед, който показва, че сте разбрали повече, отколкото е казала. Това създава връзка и напрежение едновременно. Непредсказуемият човек си разбира своето граници и самооценката й не се нуждае от одобрение, не се стреми да угоди. Създава любопитство, защото казва, че знае кой е и какво иска. И когато тя почувства тази тиха увереност, женско желание се проявява почти без контрол. Непредсказуемостта поддържа играта жива. Докосване, когато не го очаква,
отсъствие, когато мисли, че те има. Не изчезваш, но и не се отдаваш напълно. Всяко действие е предназначено да поддържа баланса между присъствие и мистерия. И точно когато си мисли, че те е разбрала, ти отново променяш темпото. Предсказуемостта умира и интересът се ражда отново. Именно това движение поддържа огъня. Това, което прави женско желание, никога не се установявай. Защото непредсказуемият мъж не е просто любовник, той е загадка, която тя иска да разреши и никога не може. Повечето мъже говорят твърде много и слушат твърде малко. Те искат да впечатлят, да покажат сила, да докажат своята стойност. Но истинското господство се крие в активно слушане. Да знаете как да слушате истински, с внимание, присъствие и намерение. Когато слушате с цялото си тяло, тя го усеща. И на женско желание се събужда не защото говориш хубаво, а защото осъзнава, че наистина е била забелязана. Слушането е много повече от това да чакате своя ред да говорите. Улавя това, което е скрито между редовете. Какво казва погледът ти, когато думите не казват нищо. Това е когато забележите паузата, въздишката, промяната в тона. Това е емоционално четене и малко мъже владеят това изкуство. Когато отговаряте на това фино, вие показвате контрол и инициатива, води без да насилва, отговаря без да се подчинява. Една жена се отваря към тези, които я разбират, а не към тези, които говорят през цялото време. Когато практикувате активно слушане, вие създавате пространство на доверие, но и на напрежение. Защото усеща, че те има, но и че има нещо в теб, което още не е разгадала. Този контраст събужда женско желание по дълбок начин, емоционално и физически. Мнозина бъркат слушането с съгласието, но ценният човек знае как да се наложи граници и самооценка дори в мълчание. Той слуша, разбира и решава какво да поеме. Това показва сила, защото не всичко, което тя казва, трябва да се следва, но всичко може да се разбере. Именно този баланс между емпатия и твърдост я кара да се чувства едновременно сигурна и привлечена. А активно слушане, освен това, е оръжие на непредсказуемостта. Когато тя очаква общ коментар, вие отговаряте с нещо, което показва, че наистина сте слушали. Тя говори за случайен спомен и вие отвръщате с поглед, който казва: разбрах повече, отколкото предполагате. В този момент енергията се измества. Тя се чувства забелязана, а това е твърде рядко. Човекът, който владее това изкуство, се отличава, защото няма нужда да се състезава с другите. Той се свързва на ниво, което надхвърля физическото. Сякаш чувства, че я разбираш, без да има нужда от думи. Тази дълбочина създава връзка, която обърква сърцето и тялото й. И когато осъзнае, че чувате това, което никой друг не чува, възниква опасността. Тя започва да мисли за вас, когато е сама. Това е силата на активно слушане, превръщайки тишината в съблазън, а вниманието в магнетизъм. И най-добрата част, това поставя началото на следващата стъпка – балансиране на уважение и смелост. Има тънка граница между това да си джентълмен и да си скучен мъж. Тайната на привличането се крие в тази невидима граница между уважение и дързостедна жена иска да се чувства сигурна, но иска и да усети риска. Тя иска да знае, че сте твърд, но че можете да я изненадате. Когато човек намери този баланс, женско желание се събужда по естествен, почти неизбежен начин. Уважението не означава отказване. Става дума за това да знаеш кога да докоснеш, кога да погледнеш, кога да спреш. Става дума за демонстриране контрол и инициатива, без да е необходимо да бъдете агресивни. Истинската смелост идва от увереността, а не от прибързаността. Сдържан жест, твърд поглед, целенасочено мълчание – всичко това говори по-силно от хиляди репетирани фрази. Тя го усеща, когато овладеете собствения си импулс. Проблемът е, че мнозина бъркат уважението с подчинението. Този, който прави всичко, за да угоди, който е съгласен с всичко, който избягва всякакви търкания. Този човек губи блясъка си. Една жена иска някой, който има граници и самооценка. Някой, който не се страхува да не се съгласи. Който умее спокойно да казва не. Това не отчуждава. Напротив, увеличава магнетизма. Смелостта е да знаеш как да провокираш, без да нахлуваш. Подхваща любопитството й, без да налага нищо. Когато проявявате интерес, но не издавате всичко веднага, създавате мистерия. А мистерията е синоним на непредсказуемост, храната на женско желание. Има чувството, че е пред някой различен, някой, който разбира играта, но играе с класа. Мъж, който е твърде смел, изглежда незрял. Човек, който е твърде уважителен, изглежда слаб.
Но човек, който знае как да балансира и двете страни, доминира в стаята. Говори малко, но всяка дума носи намерение. Той знае, че един поглед може да бъде по-провокативен от всяко докосване. И тя го усеща. Чувства, че е в присъствието на някой, който разбира силата на самоконтрола. А активно слушане се връща към тази точка. Защото само този, който слуша внимателно, разбира границата между комфорт и провокация. Внимателният мъж може да разбере кога погледът ти изисква повече и кога трябва да спре. Това четене изгражда доверие, а доверието отваря пространство за желанието да расте бавно, но с интензивност. И когато овладеете този баланс, всичко се променя. Уважението ви прави възхитителни, а смелостта ви прави незабравими. В това напрежение се случва играта и тези, които се научават да играят по този начин, никога не се забравят. Защото следващата стъпка, когато тялото вече говори без думи, е силата на присъствие и външен вид. Преди всякакви думи, това, което говори най-силно, е вашето присъствие. Начинът, по който влизате в стаята, звукът от стъпките ви, погледът, който държите в очите си, всичко това създава впечатление, преди дори да отворите устата си. Грижа за външен вид и присъствие не е суета, а стратегия. Женско желание започва с външния вид, а човекът, който разбира това, вече е напред. Не става въпрос за скъпи дрехи, а за стойка. Тялото говори, когато устата мълчи. Прави рамене, стабилен поглед, бавни движения. Това предава контрол и инициатива. Тя чувства, че е пред някой, който познава себе си, който знае собствената си стойност. Човекът, който се грижи за собствения си имидж, показва аутовалоризация, а това буди уважение и любопитство едновременно. Правилният парфюм може да бъде по-силен от 1000 думи. Ароматът остава в паметта и дори след като сте си тръгнали. Жената се ръководи от сетивата си и когато миризмата влезе в действие, тялото й реагира. Непредсказуемост също живее в тези детайли, в усещането на тъканта, в контраста между нейния твърд външен вид и спокоен поглед. Но присъствието не е само външен вид. Това е енергия. Това е напълно в момента. Когато говориш, светът спира. Когато слушате, тя се чувства сякаш е единствената там. Тази тиха интензивност е това, което създава истинско привличане. Активно слушане проявява се и в начина, по който се позиционирате. Внимателни, но спокойни, уверени, но достъпни. Мъжете, които не се грижат за себе си, изпращат грешно послание, че не ценят себе си. И ако вие не цените себе си, защо някой друг да го прави? Грижата за вашето тяло, вашите дрехи, вашата кожа е продължение на вашето аутовалоризация, не за да изглеждате красиви, а за да покажете, че имате контрол над себе си. Това е, което наистина съблазнява. Една жена забелязва, когато се грижите за себе си, но без да е необходимо да доказвате каквото и да било. Тази тиха увереност, това излъчване на някой, който има свои собствени стандарти, я кара да иска да се приведе в съответствие с вашия ритъм. Това е магнетизмът на човек, който се грижи за себе си не от суета, а от самоуважение. И когато външният вид и присъствието се обединят, се ражда истинската сила. Не е нужно да казвате «Аз съм този». Тя го усеща. И именно този вид енергия проправя пътя към следващото ниво на съблазняване, контрол на ситуацията и лидерство. Всяка жена усеща, когато е пред мъж, който знае как да води. Контрол на ситуацията не е да доминирате над другите, а да доминирате над себе си. Човекът, който има инициативност, не чака нещата да се случат. Той създава момента. Тази стабилна, спокойна енергия събужда женско желание, защото предава сигурност и увереност по естествен начин, без да налага нищо. Воденето не означава командване, а вдъхновяване. Става дума за вземане на решения леко, но с убеденост. Става въпрос за мъжа, който избира мястото за среща, но все пак пита какво предпочита тя. Който води разговора без да го монополизира. Тази комбинация от твърдост и гъвкавост е неустоима, защото си личи контрол и чувствителност, нещо, което малко жени срещат. Истинският лидер няма нужда да доказва сила. Той демонстрира чрез поза, поглед и мълчание, което предизвиква уважение, без да заплашва. Когато говориш малко и действаш ясно, непредсказуемост играе в нейна полза, тя никога не знае дали ще я дразните, ще се смеете или просто ще я гледате. И тази несигурност предизвиква почти инстинктивно любопитство. А активно слушане това също е част от лидерството. Защото човек, който слуша по-добре, разбира терена преди да настъпи. Той възприема ритъма на разговора,
тона на гласа, какво иска човекът и от какво се страхува. И когато той води с това изтънчено възприятие, моментът става лек, естествен и съблазнителен. Една жена го усеща, когато е с мъж, който знае какво иска. Тя се отпуска, доверява се и се предава. И тогава властта се измества, защото неговият контрол я кара да се чувства свободна. Това е невидим обмен, тих танц между силата и предаването. Точно в този момент се ражда истинската любов, женско желание. Но е важно да запомните – контрол и инициатива не означават твърдост. Интелигентният мъж знае кога да отстъпи, кога да я остави да поеме. Играта става по-интересна, когато има баланс. Покажи граници и самооценка, това показва, че нямате нужда от никого, за да се чувствате пълноценни. И точно за това тя иска да бъде с вас. И именно в този климат на доверие и господство, удоволствието придобива ново значение. Защото, когато мъжът води с чувствителност, той разбира, че следващата стъпка в съблазняването е нещо повече от техника. Това е отдаденост на нейното удоволствие. Малцина разбират, но истинската сила се крие в това да знаеш как да доставяш удоволствие. Човекът, който се посвещава на женско удоволствието й, не е покорен. Той е интелигентен. Той разбира, че нейното удоволствие е отражение на собствената му стойност. Когато тя чувства, вибрира и се предава, това е, защото сте събудили нещо отвъд физическото. Вие сте я докоснали емоционално и това е, което наистина я пленява. Една жена може да разбере кога мъжът го прави от его и кога го прави от искрено желание. Първият иска да докаже нещо, последният иска да изживее опита. Точно тогава активно слушане се връща с отмъщение. Забелязвате какво харесва, какво избягва, ритъма на дишането й, променящия се поглед в очите й. Всеки детайл е улика, а внимателният човек превръща тези улики във връзка. Да се посветиш на нейното удоволствие е начин за контрол и инициатива. Водиш момента без бързане, без притеснение, с увереност. Да непредсказуемост също влиза в действие. Промяна на ритъма, докосването, външния вид. Това я кара да не е сигурна какво следва, но се чувства, че може да се довери. Тази комбинация от сигурност и мистерия е това, което кара тялото й да жадува за повече. Една жена желае мъж, който цени времето, който разбира, че удоволствието не е състезание, а пътуване, която знае как да изследва, да провокира и да спре в точния момент, само за да я гледа как задъхва. Женско желанието процъфтява, когато тя почувства, че не сте там само за собственото си удоволствие, а за да създадете нещо споделено, интензивно и запомнящо се. Но тази доставка съществува само когато има граници и самооценка. Човек, който уважава себе си, няма нужда да моли за внимание или да се пилее в опити да угоди. Той разбира, че доставянето на удоволствие е акт на сила, а не подчинение. Защото само тези, които владеят себе си, могат наистина да ръководят удоволствието на другия. Грижата за нейното удоволствие означава и грижа за собственото ви присъствие. Поддържа погледа ви стабилен, докато светът се разтваря около вас. Използва докосването като език, мълчанието като провокация. Една жена усеща, когато мъжът е там с тяло и душа, и точно това я кара да се върне. Не чрез тялото си, а чрез енергията си. И когато тя почувства този вид предаване, връзката се трансформира. Тялото се превръща в мост, желанието се превръща в доверие. И човекът, който разбира това, няма нужда да гони, защото става незабравим. Но за да бъдем наистина пълни, липсва една съществена подробност. Да знаете как да поставяте граници и да казвате не, когато е необходимо. Мъжът, който умее да казва не, е човекът, който предизвиква уважение. Повечето хора се страхуват да не загубят, да не се харесат, да не изглеждат студени. Но истината е такава способност да казваш не е това, което разделя желаните мъже от тези, които просто се толерират. Когато налагате граници, показва, че цените себе си, че имате стандарти и че времето ви не е за продан. Жената усеща, когато мъжът има аутовалоризационното и не се подчинява на капризите, не променя кой е, за да угоди. Той слуша, разбира, но решава какво има смисъл за него. Тази твърдост събужда женско желание по различен начин, защото показва, че не се ръководите от липсата, а от съзнанието за собствената си стойност. Казването на не също е акт на контрол. И инициатива това е да знаеш, че не е нужно да приемаш всичко, за да задържиш някого близо до себе си. Човекът, който умее да отказва без чувство за вина, е същият, който умее да побеждава без отчаяние.
Той разбира, че силата не е в убеждаването, а в избора. И тази тиха сила е това, което наистина привлича. А непредсказуемост дори си личи в това. Когато тя мисли, че ще се поддадеш, ти отстояваш позицията си. Когато тя очаква да настояваш, ти спокойно се отдръпваш. Този контраст ти влияе, защото повечето хора нямат тази сила. И там се ражда уважението, а с него и истинското желание. А активно слушане остава съществено. Да кажеш не означава да си студен, а да си внимателен. Слушаш, разбираш, но отговаряш уравновесено. Той е от типа мъже, които могат да не са съгласни, без да създават конфликт, който запазва спокойствие, дори когато нещата стават трудни. Това спокойствие е магнетично. Когато човек се научи да казва не, той спира да реагира и става избирателен. Не приема трохи, не си губи времето с несъбиращите и това създава енергия, която естествено привлича. Защото рядкото има стойност, а човек, който цени себе си, става рядък. И когато овладеете тази точка, динамиката се променя напълно. Тя осъзнава, че трябва да спечели вашето присъствие и също започва да инвестира в него. Уважението расте, играта се изравнява и женско желание засилва се. И тук цикълът завършва, защото цялата тази сила идва от едно място – аутовалоризаção. Всичко започва и свършва в аутовалоризаção. Човек, който уважава себе си, привлича уважение. Човек, който се възхищава на себе си, предизвиква възхищение. Аутовалоризаção е в основата на всяко съблазняване, защото без него в крайна сметка се оформяте според другите, губите същността си, опитвайки се да угодите, за да бъдете приети. И нищо не убива женско желание, отколкото човек, който не заема позиция пред лицето на собствения си живот. Да бъдеш ценен човек означава да знаеш кой си, какво искаш и какво няма да приемеш. Има цел, рутина, цели и страсти, които не зависят от никой друг. Това създава различна енергия – стабилна, спокойна и неустоима. Жената усеща кога мъжът има свой свят, кога живее интересен живот, още преди тя да се появи. И точно това предизвиква любопитство и привличане. А непредсказуемост също проистича оттам. Човекът, който цени себе си, не е предвидим, защото не живее, за да угажда. Той следва собствения си ритъм, променя се, когато си поиска, решава кое има смисъл. Тази свобода омагьосва, защото си личи контрол и инициативата никога не знае какво да очаква, но знае, че каквото и да идва, идва от автентично място. А активно слушане става естествено в това състояние. Когато сте в мир със себе си, слушате спокойно, разбирате другия човек, без да се губите. Не се опитвате да убеждавате, а просто свързвате. И това спокойствие, тази тиха сигурност е това, което най-много провокира женско желание, човекът, който няма нужда да доказва нищо, просто бъдете. А аутовалоризаção също така определя неговата граници, знаете какво приемате и какво няма да толерирате. Знаеш кога да си тръгнеш и кога си струва да останеш. Тази яснота спестява енергия и привлича онези, които наистина вибрират на същата честота. Човек, който уважава себе си, става селективен. И това, което е селективно, става рядко. А това, което е рядко, неизбежно е желано. Когато цениш себе си, дори мълчанието ти носи тежест. Погледът ви казва повече от всяка готова фраза. И начинът, по който живеете, става най-големият ви актив. Човек с това присъствие няма нужда да го преследва. Той е пътят. И в крайна сметка това остава. Непредсказуемият, внимателен, уверен и самообладаващ мъж не се нуждае от формули. Той живее с цел, говори истина и оставя следа от присъствие където и да отиде. И точно това прави женско желание останете, защото човек, който цени себе си, никога не се забравя. В крайна сметка всичко се свежда до едно – присъствие и цел. Непредсказуем човек, който практикува активно слушане, той има контрол и инициатива, вие знаете вашите граници и се движи с аутовалоризаção, става неустоима. Теженско желанието не се ражда от усилия, то се ражда от енергията на онези, които познават себе си, на тези, които живеят с интензивност и истина. Така че поемете дълбоко дъх, спомнете си кой сте и започнете да се държите като човек, който води, а не като този, който проси. Когато разберете стойността си, светът ще реагира по различен начин. Всеки поглед, всяка дума, всяко докосване ще носи увереност. Въпросът е, следващия път, когато си с нея, ще повториш ли това, което правят всички останали,
или ще я изненадаш? Ще следвате ли сценария или ще създадете момента? Ако това видео е отворило ума ви, абонирайте се за канала, активирайте звънеца и го споделете с този приятел, който има нужда да чуе това точно сега. И коментирайте по-долу: избирам да бъда мъжът, когото тя никога не забравя.